ще играме, трябват ни повече... Как го кажа така, че продукти в туалетната. Днес ни трябват повече продукти в туалетната. В Roblox. Ак същата къща, сам килима е различен. Тя е безпокойно. Ой, стана, бе. Не, ми се иска в туалетната. Бра. Не, не казвам, мисля, че ще кажеш, че му се сере. I should go poop. А, не, трябва да ходим на туалетната. Добре, горе долу. Ми давай. Go poop. Я виж, има четири, има четири начина да... Мог с газа през прозореца и стреляй. What the fuck? Или в басейна. В басейна ще мирише много. Трябва да го закриеш някъде да си помисля, че е кучешко. Ето тук е прицветенцата. А, под цветенцето, тъмън да мириш по-хубо. Добре, ето тук е туалет. Ей, нацелих я от първи път. Ще... А пък в банята? Ето тук, примерно, в душа. От душа ли бе, от... Не, бе. Не, чай. Добре, ето еш. Вършим работа набързо. Не гледай. Май му харесва. О, плюс 0,4. Как така 0,4, бе? То е пълно. Добре, окей. Защо е лего, може ли да попитам? Защо е лего, айно? Монстър, какво играем? Аз вече се отчаявам от нещата, които играя, разбира. Очевидно играем Лего Roblox война. Аз вече се чуда, трябва ли да смятам, че... Това ли беше играта, отиде и се раз, мисля, че приключих геймплея, няма повече какво да правиш. Монстър, е, трябва ли да съм отчаян за това, че в момента играя трябва ни повече война в Roblox? Абсолютно да. Защо разбуне... Защо имаме номер на Хитмен? Айде звънкай. Говорим с баща ми. Тате, болен много съм. Много си приличате. И продължавам да сера. Сери, сине, сери. Причестито и тяло. Не ти вярвам, сине. Не ти вярвам, че си срал, бе. Използвай серометъра, какво да фък? Какво и че знаеш и за серометъра, бе, луд, аз всеки ден го ползвам. Не, какво слушам? Аз се отчаявам, хора, моля ви се. Мисля, че сега момента се... да харесате видеото и да се абонирате. Всеки уважаващ себе си човек трябва да има серометър. Мъга Фокс, това книга ли е? Книга? На масичката. Има книга отзад. Не, това е кутия от... Това е книга. Каква, къде си вижда кутия по този начин да изглежда? Това е точно книжка. Отиди. Добре, ще я видим. Виж, преброй... Как изобщо... Частици, Фокс. Че... Да, ма... Добре... Насраните частици. Насраните частици и молекули във въздуха, моля. What? Hello? 0,4. И това е зле. Това не е достатъчно война. Моля? Сега отиди на интервюто ти за работа. Много ни трябва тази работа. Добре, няма проблем. Чакай, пич, просто си изчисти, за да нямаш пуп партикали и, около тебе. И сега пак те разсрем. А добре, ел. Да, това са книги. Това не са кутии, ти си кутия. Ма звъни на тия телефони. Отиди си срещ първо обаче. Окей, добре. Трябва да намериш телефона къде е. Чакай да пуснем най-тежкото и злобно. Ужас. А не би изглежда да е много злобно. Това беше много злобно. Само 0,4 ли? Аре малко, дай му жега. Не. Не, монстра, какво правим? Защо е написа изяш нещото, което току-що излезе от нас? Фокс, не! Не, какво гледам? Абе, брат, също искам да ви кажа, че може да спечелите два билета безплатно за G-Fest-а, който е на 14 и 15 септември, където може да се видите с мен в зала Джон Атанасов в Тех парка в София. Така че ако искате да спечелите два билета или да си купите ви билет, отидете горе в писанието, а за да си спечелите, просто ме последвайте в този инстаграм и напишете коментар с инстаграма ви долу в коментарите. И разбира се, трябва да сте се абонирали в YouTube. Така че направете го, а сега продължавайте напред с клипа. Какво играем? Нещо не ми харесва тази игра. И на мене, аз не съм се откава, мисля, че стигнах дъното на кариерата ми. Поне няма да пропуснеш насрания клип за месеца. Искам да ти кажа, че съм тук отново с проблем с акането. А, какво? Може ли пак да ме тестваш? Знам, че има проблем. Но, добре, но моля да ти на интервю ти за работа. Имам диария. Тесо, ако изядеш едно, може би ще имаш диария, не знам всъщност. Може би, не съм тествал до сега. 1,2. Искаш да си първия Фокс, който ще го тества. Да не е чак толкова лошо. Моля да отиди на работа. Не, няма да тествам! Ти го тествай! Какво трябва ни чук? Виж, монстър, просто за... То не е за клипа, то е за експеримента. Човешки експеримент, разбираш ли? Аха. Сега ни трябва чук. Това е чука на торбе! Щупи туалетната! Ле-ле, къде ще се реш сега? What? И това ни даде... Абе, пускали вода през живота си или какво става тук? Защо това ни даде война? Разпръскаха се всички дерадонки навсякъде. Буквално. Добре, сега пак отиваме да говорим с бащата. Да, едната излезе от банята дори. Чук-чук. Чук-чук, моля се. Лайм, знам, че има... Какво
какво каза? Не, добре, пак ще ни тества. Супер. Така, колко е най-мамо? Ще ми се струва, че върха на урода е бил топан в война. 2,6. Ами, защото е възможно. Все още не е достатъчно война. Моля, за всеки, който го гледа, докато яде, извинявам се много. Наистина. Между другото, това е уникален клип за всички, които са в туалетната в момента. Много тежко се извинявам на всички, които гледат. Обещавам ви, ако харесате и се абонирате... Няма ти ще... повече ли какво? Ще се спасите. Ти вече правиш обратен YouTube контент. Няма да качвам повече на това, ако се абонирате и харесате. Моля ви се, спасете една душа. Абонирайте се. Спасете едно войно. Добре, как изобщо взимаш толкова много война? Как? Ами не знам. Ами, аз ще си тръгна. Моля ти се, нека спрем да бъдем толкова. Какво? А, не, кое това? Трябва да се изсрам върху книгите. Как ще се изсрам върху книгата, Луд? Не, не, какво гледаме? Какво гледаме? Всички книги трябва да ги фармиш, Луд. Да, 6 книги общо. Леле, имаше още една книга в тази стая, върни се, бе. Така ли, чай да го гледам в неговата стая, няма нищо. Къде... А, верно, че има книга, да. Добре, аз окей. Кажа, аз знам всички книги къде са, Луд. И аз знам всички книги къде са. Ето бе, и е там има още една. А къде е 6-та, сигурно е в гаража. Има още една там бе, на входа. А, верно, че има. Е, добре. Фокс, струва мисля, че ще се срещ по някое време върху яденето, дето е на масата. Не! Не го споменавай, Луд! Това са хартии, бе, Луд. Това не е храна, това е хартия. Как бе, това е буриер. Добре, ама там зеленото е просто две салфетки. Това е салата, бе, Луд. Това салата е това, бе, Луд. Е морска. Ай, веган не би го ял, бе, човек. I'm once again requesting a test. Много искаме едно бързо тестче, приятелю. Но трябва, че си на работа, нали знаеш? Ето жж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 žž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 
2,8 война. Е, как да го кажа? Вече знам какво трябва да направя. Лайняни частици, не забравяй, лайняни частици. Не, монстър е! Не, нали знаеш, че винаги пълним басените с нещо? Как това е по-лошо? Нали знаеш, че винаги пълним басените с нещо? Аз знам, че ще се насереш в басейна, това е очевидно. Не, лошо, виж! Ай! Защо влезе в него? Защо е водно? Защо влезе в него? Защо е водно? Нали детето каза, че е диарично? О, не, добре, да се измия, пле. Уоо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 о
Знаеш за какво съм тук? Моля ти се. За войната ти. Не. Моля ти на работа. Ама, знаеш какво трябва да направиш? А, да, окей, айде. Провери ме, провери ме. Войната си лета във въздуха. Бокс, като снимам с тебе на Робокс, нещо ми се променя в себе си. Нали, нали? Хващате Робокса. Нахащат сме други неща. Да, лота. Добре, сега отваряме инсталацията на водата. Така. Още си срещу тръбата, за да има само една вътре. Ми, май ще... ще я щупим. И ще спреш водата въобще. Не, и сери се в тръбите. Хора, моля ви се, направете това вкъщи. Не, какво? Това лайно е толкова лепкаво, че даже и гравитацията преодолява. Всякво, моля си пълда. Не, не искам. Мишката просто. Не, не, не. Пусни мишката. Нека видим. Здрасти, тате. Дай пари за война. Окей, ще те съм мистър. Не, става твърде пантолони. Кринч. Става ми твърде кринч. Да, и на мен, и на мен, и на мен. Моля ти, too much. Да, тази видях го. Тази частица от войната как мина точно преди. Видях го, и защо беше толкова голяма? 25. Защото е близо, просто изглежда голяма. Да, пусни душа. Не. Не. Какво ще наводниш? Затвори канала, да не мога да се отпушва и да се напълни. И сега пускаме мивките. Не бе, лош. В гаража имаш ли мивка? Не, това са всичките мивки. Знаеш, че в момента просто течат. Така ли, да? Какво играем? Хора, спасете душа и се абонирайте, моля ви се. Защо си още тук? Койро Фокс, правителството каза, че водата е напълно питейна. Вече няма да пия от водата от мивките. 27,8 война. Отивай на работа. Няма. А, трябва да звънна на приятели. Да звънем ли сега на хитмена? И сери се на приятеля си, деде да звън. Да звънем ли на хитмена? Да, да, да. 8-7. А, сигурни ли сме? Звънем ли сме? Трябваше на този, но както и да е.
Кой е това? А защо имаме номер на Хитмен? Мистър Пупър. Трябва ми твоята помощ. Не трябва да ходя на интервюто ми на работа. Баща ми иска да отида. Знаеш какво да направиш, нали? Да убия шефа ти и в бъдещия ти шеф. Кой е таргета? Чуй ме тихо. Чуй ме отблизко. Чуй ме тихо. Ще трябва да изчакаш да стане полунощ. Тогава пусни сигнален огън и ще знам къде си ти. А това стане успешно. Не кажеш къде си? Добър въпрос. Имаш уста. Бъде сигурен, че няма отиш на работа. Окей, окей, супер. Благодарим му. Добре, това ли беше? И сега чакаме да стане. Който не работи, няма да сере. Не, какво каза ти? Всеки отиваме да спим. Който не работи, няма да сере. Добре. Нека им какво ще стане. Нещо ти хареса, Фокс. Чай, сега трябва да намерим сигнали огън. Нали знаеш? Баща ни спи ли? Аз като гледам колко... Баща ни спи. Силно ти тече, това може и направо към небето да стреляш едно. А защо скачаш върху баща си? Ти изми ли се веднъж въобще? Не, трябва ли? Сигурно миришиш на младост. Това ще развънеш на баща си. А, не чакай, ти фейер още го търсиш. В гаража просто. Добре. Fireworks! Fireworks! А, флеер, добре. Имаме fireworks. Добре, окей. Зарята бъде. Нека имам фейерверките, би трябва да свърши тралата. Бах, ти ще късна цялата ръка. Това не е заря. Това не е фейерверка, мога ти обещая. Добре. Пъфи ти очи, така че... Къде я пускаме? Тук. Отиди при шадравана, на шадравана я пусни, бе. Добре, много красиво, много красиво. Бунгръм. Харесна ви. Здравей, аз съм агент. Добре, окей, сега какво става? Аз съм агент 002. Сега чакаме въпроса. Его. Бе, той е, бе, лош. Сергията е от отиве. Донейт. Ага, той иска пари. Той иска пари. Отиди на шадравана, мога да трябва да си среда по него. Ехо. На шадравана отиде. Търся Хитмена. Каква му беше задачата въобще на Хитмена? Да не ходим на работа. Ма даде, ама какво ще направи? Влезе в светлината. Влезе в светлината, Фокс. Не ходи към светлината. Светлината в края на тунела. Мисля, че разби... Провери баща ни. Добре, баща ти е жив. Ама... Виж го да не се кейва. Ама... Ама не иска да убиеш баща ни. Това е идете просто на интервюто за работа. Баща ни... Не, има хищчета в очите, значи е мъртъв. Кажи нещо, моля. Не. Защо го направих? Всичко това е просто един лош сън, Фокс. Да, така е. И това беше краят. Или поне единия край. Сега е време да усърям света. Така, вече сме готови да звъннем на приятел Монстър. Готов ли си? Ох, майко, че бе стресна. Да, номера на приятеля е... Нали знаеш, приятел-предател. Как ще те предаде и защо ще те предаде? Не знам, защото няма да се ре. 4-4-5-1-2-3. Окей, звъним. Ау! Жоро! Може ли да ми направиш една услуга? Какво означава това? Не, лош да не се сега боб. Какво е това? Лош! Лош! Ах, Фокс. Това донесе цялата... Мисля, че вече знам горе долу какво ще ти курицата. Монстре, той просто дойде с всички за да сърят вкъщи. Вече ти викна цялото даска в... Да? За фри дрискане. Добре, съжалявам. Трябваше да имам много повече война. Да, трябваше. Защо стъпи върху него? Защо го пипаш? Ама... Дойде и ти бомбардира къщата, пич. Лор, сега това не съм сигурен дали е салата с месо или е нещо друго да не е месо. Бе, това са кремвирши или наденички. Да, кремвирши. Кремвирши, ееее, кремвирш. Искаш ли един? Не, Фокс, искаш кремвирш, май. Ла, добре, виж, просто виж, че има преклено нова война. Той не, вече дори не иска да ни премери. Монстър е време за... Той е в басейна просто и го направи както си трябва. Как си трябва, нали? Целия. Чай, какво звъни на кравите? Защо? Защо крави въобще, не ти? What? Какво прави то, бе? Очевидно вика крава. О, каква е тая крава, лош? Му? Милка. Какво е това? Муху! Някой ми иска помощ. Му! Ще дойда. Чакай, това не е Милка, това е Милки. С хеликоптер ли идва? Естествено. Това е кравата Милка? Ето, това е. Това е Милко, не е Милка. Моле. Мале, какво е това? Покача дравано отзад. О, не, всичко за теб му. Мерси. Всичко ли? Един стек може ли? What the fuck? Един стек с мляко? След като напълни целия басейн с това? Един стек с мляко, не, признавам ти, хареса ми това. Не, бе, лош, аз мога да плувам вътре буквално. Не. Отпили изляза от това, че ми става малко гад, благодаря ти. Що? Защо според тебе? Колко му е, виж, ти не... Между другото не съм ходил нито на море, нито на басейн това лято. Защо си бил на Лайнен?
Сега виж, почта ми, виж. Просто виж басейна и ще разбереш сам. Взе ли работата? Не съм отишъл още. Напротив, взе работата. Лайната. Не мога да отида. Наистина, не мога да отида. Монстър е 327 война. Отиди на работа. Как разбираш колко война са много война? Не знам, всичко над едно в рамките на един ден. Ти колко пъти ходиш за туалетна на ден? Не, видя ли какво написа? Ще направим лайната с растопът. Какво означава това? Монстър е? Монстър е, страх ме, затваряме прозорци в момента. Монстър е, монстър е, не изчезва и не ме оставай сам. Монстър е, монстър е, лайната го хванаха. А, добре. Лайната го хванаха ли, бе? Включи всички лампи. Добре, пуснахме. Кво? Не, ние стоплихме къщата. Ами, монстъре, то... какво искаш? Какво да направим? Какво играем? Това, което ти пусна. Да, знам. Аз се ебавах. Защо? За сега ни скимира. Господин Лайнометър, може ли просто да четеш 1 милиард война и да се приключва? 827. Знаеш какво става, отивай на работа. Няма причина си вкъщи. Няма дори чак толкова много война. Не си представям какво ще стане, ако баща ти отиде да се ре. Нали? Нали? Все още му каза, че това не е достатъчно, какво трябва да прави то, бе? Къде ги държи? Хора, моля ви се, извинявам се отново. Просто изглежда се едно съм на гости на Шарек. 250! Ай, килима. Няма килим вече. Айде да има... клинчето на подната врата. Пупуно кабинет. Пупуно кабинет е? Пупуно кабинет. Потразвай кабинет. Що каза? Кабинет е това, бе. Мине, тука явно отиди в стаята. Бъде, тук не става. What the fuck? А, ето, тук. Бари се, бари се, бари се, бари се, бари се, бари се. Ето тук на тия железните. А, е това? А, ето го. Ето, добре, на гардероба. Първи, а на както добре. Също си се решли? Чакай, спокойно, на неговия. Оп, така да знаеш кой съм, виж как ме гледа. А той те гледа как си го правиш това. И даже ме гледа. Да. Това да му се изсереш на шкаф. Е, ние просто го оцветяваме, защото предишният цвет беше такъв гаден, затвариш, че е по-тъмно. Да, светива повече с околната среда, викаш. Точно, реално кремичи този шкаф не е по-хубав сега. По-хубав е. Не. По-хубав е. Добре, хубав е. Монстър е ти, Ванга, монстър е, не. Защо? Защо го каза? Защо го каза? Мале. Какво правим? Оле. Не бе, не върху салатата салфетката. Не върху салата. Не върху бургера. И сега трябва да ти е много. Колко той изгледаш яденето гадно и без това. Да. То не беше храна, то беше хартик. Здрасти, баща. Виж, замисли се. Здрасти, син. Каква е тази миризма? На майката. Аз ти казах какво се случва. Отиде да вземеш душ. И след това отиде на работа. За това... Ако вземеш душ, ще станеш още по-миризлив, така че взимай. Да, буквално. И той какво? Как така, бе? Виж, просто провери, моля се. Добре, сега ако ми кажеш, че не е достатъчно, аз се отказвам. 2107 война! Е, а това че е много... голямо подобрение от предния път. Да, нали? Лил бро, не. Ти на работа, лил бро. Какво? Баща ти да те нарече лил бро, това е, ох майко, кринжо. Нали, дъното. Така, сега ще научим урок. Не, няма. Не, трябва да вземем цветята отвън. Не, и какво ще ги изядеш? Не, милите цветя. Едно, две, така. Букетче ли е от? Ми нещо такова, да. Не може ли да направиш по-хубав букет? Ама що го фърли, бе? Не. Бунда флауърс? Не. Не. Събрахме 10 цветя, за да направим това. И сега го взимаме и трябва да дадем на баща. Не. Това изглежда по-скоро като изгорели цветя, отколкото да, буквално. Ама не искам да знам нито едното как изглежда. Оле. Те да бяха изгорели всъщност. Здрасти. Това изглежда като, не знам, стара тръстика. Ще ти кажа по-късно как беше работата, спокойно. Заповядай тези цветя, мерси. Той ги помириса и повърна! Бе, аз мисля, че да бъде на лапа. Разкарай се, не каза тук, що. Ма провери ме, бе, все още не е достатъчно. Лайнометъра, искам лайнометъра. Не, защо очакваме, че стане това? Но той фонтана дори не е в къщата, какво е значението за фонтана? А ти за целия свят го таковаш, ясно. Еми да, нали знаеш, трябва всичко да е как се трябва. Ой, не, шо си ден си там, седем го видиш. И сега? Сега после дърветата ще стреля, лайна. Не, и то към къщата! Не. Добре. Живото, това е буквално същата къща, само дето е някак си оголемена. О, и малко по-кафява. Дали ще е кафява, дали ще е жълта, то вече има ли значение? Да, няма. Здрасти, защо си тук? Ето. Не знае вече.
автоматично. 2807. Няма особено подобрение. На, отиваш на работа, Лил Кит. Пропуснах работа, какво правим? Какво? И той ни наказа. Какво, как ще ме накажеш? Няма да мога да свира повече или какво? Добре, той ми каза, стрелме. Да отиваме в друга държава. И друга планета. Мисля, че ще отидеш на Уран. Хво? Защото... трябва да вземе лайняната планета. Пуп планет. Това е въже. Сега ще дърпаме. Не е въже, лайно беше. Всичко не... може въже, да въже. О, не. Всичко за мързеливост. Не! Дърпай! Мързеливост, вика. О, не, монстър е. О, не, дърпай! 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 Това е последното дърпане! Бам! Само да не се населеш от дърпане. Още едно! Ще пробвам! Монстър, всичко стана кафяло. Напълвай, Фокс. Това е. Напълвам. Джи-джи. Джи-джи! 9999999. Това е една. Слънчната система има планета от мен. Ми... тая... опа... Рип Китай бих казал. Да, буквално в Китай! Знаеш какво? Може и да мирише при нас в България, но поне няма нещо върху нас. Сеща се? Пич, пресиси да си върши. Ни отново баща ни. Грешка, прекалено много война. Вау! Смятам, че мога да стоиш вкъщи. Натроби цялата планета и сега човек може да си останеш в къщи. Няма проблем, ама защо... по... се клати? А! Виж колко чаровна планета. Еми, това беше отряват ни повече... война. Няма да играя това отново. А вие се абонирайте и харесайте. Обещавам ви бисквитка и обещавам, ако се абонирате, монстър няма да дойде в сънищата ви, кошмарите ви с нещо много гадно. Страшен, и да ви донесе абсолютно всичко. Ти избра да играеш тази игра с войната. Чао, абонирайте се.